Книгата на Енох – една от най-мистериозните книги в света. Тя е древно апокрифно писание, което не е част от каноничния Стар Завет, но е изключително популярна сред древните юдейски общности, призната е за боговдъхновена от Етиопската православна църква и е цитирана в Библията. Енох говори за наблюдатели или паднали ангели, които учат хората на забранени познания, астрология, изработка на оръжия, убиване на бебетата в утробата и редица други неугодни пред Бога практики. Те полагат колективна клетва да споделят наказанието от бунта си на планината Хермон, намираща се между днешните държави Израел, Сирия и Ливан, където днес има база на ООН. Именно в тази планина през 1869 година британският изследовател сър Чарлз Уорън открива храм с каменна стела от варовик, на която е гравиран надпис, който гласи: "По заповед на великия и свещен Бог, тези, които се заклеват, излизат от тук." В Съдии 3 планината Хермон е наречена Баал Хермон. Така богът, на който са се кланали падналите, най-вероятно е именно Баал, древно демонично същество. Не случайно, именно в подножието на планината Хермон, Христос казва, че портите адови няма да надделеят. Смята се, че именно на тази планина се случва преображение Господне. Моментът, в който той показва божествената си слава на Петър, Яков и Йоан. Енох описва рожбите на наблюдателите от земните жени като хибриди, гиганти, нерегламентирани творения, които нямат място в Божия естествен ред и план за света. Падналите ангели отиват дори по-далеч и съгрешават спрямо други земни твари, птици, животни и влечуги. Това създава нуждата от потоп с цел пречистване на света и рестарт благодарение на Ной. Днес тези древни събития резонират и с нашето време, чрез трансхуманизъм, изкуствен интелект и генно инженерство. Същината на това какво значи да си човек е поставена под риск. Именно тук в съзнанието на всеки християнин изниква предупреждението на Христос. Както бяха Ноевите дни, така ще бъде пришествието на човешкия син. Трансхуманисти като Ювал Харари, редовен гост в Световния икономически форум, говорят открито за вечност чрез аплодване на съзнанието в облачно пространство или сливането с машини и изкуствен интелект. На кръста Христос умира като 100% човек и 100% Бог. Затова и спасението принадлежи на тези от нас, които го приемат, покаят се и никога не се отрекат от Божия образ, заложен в тях, независимо каква технологична алтернатива светът може да предложи в бъдеще.